Здравейте. Как у вас дела? Все в порядке. С съветска машина. Да, все в порядке. Яки сте? Добре, ето там ще ви кажат къде ще ви дадат рекламни материали, ще ви регистрират и ще ви кажат къде да се построите. А парите по революции. И аз чакам пари. Хайде. Здравейте. Сега тази жена ще ви даде плакат там да се напише. Има руски колички вика. Значи напред Нека да е на Сенка, аз съм говорил с Жоро. Добре, Сенка има ли? Да, цялото лице са. Добре. Кой какво си хване? Добре, добре. Здравейте. Здравейте. Това ли е? Добре. Нека да наляво ни казват. Добре, мерси. Намираме се в банки на поредния ретропарад в Горешниците. В момента ще ви представим техните участници с техните автомобили. Дано да ви бъде интересно. На ретро клуб, пак ретро. Това е Жоро. Ние сме набори, ама малко да има иерархия. Представи си да двата Жоро. Здравейте. Ще съм на Бак Ретро с едно прекъсване вече 15 години. Имаше един период в историята на Бак Ретро, който съществуваше и не искам да говоря за него, но поради лични причини напуснах, после отново се появи през далечната 2007 година и от тогава съм член на Бак Ретро. Бак Ретро в момента е под мое ръководство. Идеята ми е да възобновя статута на тази организация, която все пак е доайена и е първият клуб на ретро-автомобилите в България, създаден през 1989 на 1990. Бак Ретро има изключително интересни хора, има изключително интересна история и ние сме си поставили няколко цели. Първата цел е да направим един електронен албум на всички автомобили на наши членове Бак Ретро, а след това и на всички останали исторически превозни средства, които имат била карта в България, и да го публикуваме по социалните мрежи, както и в отделно електронно издание. Искаме също така да развиеме, много настоявам за това нещо, да развиеме инициативата на фива за Youngtimer, автомобили, които са между 20 и 29 години. В момента, в който издадем фива карта на Youngtimer, тя ще бъде на по-ниска цена, отколкото е фива карта за Oldtimer. Ще можем да накараме тези млади хора да получат амбицията да се вземат автомобилите, които до този момент са добре. В момент само да попитам нещо. Не трябва ли да има хора, където примерно да оценяват дадения автомобил, защото той може да е на 30-40 години, а да е някакъв подвижен скрап. Това според мен ще трябва да се наблегне на тази идея. Да има хора, които са специално, извинете се прекъсват. Примерно дадени в дадена област, американски автомобили, японски, BMW, Mercedes, YouTube може да се споменава на всякакви марки. Няма никакъв проблем. Аз специално се занимавам предимно с руски автомобили. Бих казал, че съм доста компетентен. И то си доста компетентен, ще да. Точно така, да. Но не, че нямам представа от други автомобили, но трябва да има някакво съгласуване на нещата, да се знае. Значи, принципът да се получи това карта и да може този автомобил да се регистрира като исторически, съответно и като Youngtimer ще бъде по същия начин. Има техническа комисия към Бак Ретро. Техническа комисия има установено и избран само председател. Той е Сашо Брадател. Точно така, да, ето го там. Ето го там, седи в момента и разговаря с други колеги. Идеята е следната. Сашо Брадател за всеки един от случаите да търси и да помагат хора, които са в съответната област силни. Когато става дума за американски автомобили, Кобрата, разни други приятели, които имат автомобили такива и ги познават из детайли, Стенли също така. Когато става дума за руски автомобили, Тере, господин Карчин, който седи на масата също, който също го познава. Когато става за английски автомобили,
самия Сашо и Валентин Бояджиев, който също тук не е. Тези членове на Техническата комисия ще бъдат плаващи, в зависимост от автомобила, за който става дума. Също ще важи и за Young Timer. Ще обсъдиме доста неща. Само искам да обясня нещо. И Young Timer, и Old Timer, за да може да се издаде фива карта, на която се издава през БАК Ретро, който е представител на фива асоциацията, автомобила трябва да бъде 75% оригинален. Тогава, когато дойде един автомобил, минимум 70%. Когато дойде един автомобил и този автомобил е със само друга кола вътре, това означава, че една трета, 30% от автомобила пада надолу. Той не може да бъде. Когато дойде един автомобил и е с променен двигател, той не може да получи това карта, защото пак 30%. Това са нормални неща, не искам да ги обсъдиме в бъдещия ни подкаст, защото ти ще си един от първите ни гости. Канала го имаме от доста години, моля се на YouTube да не ни прекъсва разговора заради музиката, ние не сме виновни, просто сме на събитие. И така, ще ги обсъдиме нещата надълго и на широко. Искам да видя и човек, който се занимава с италиански автомобили. Валентин Бояджиев се казва и много разбира. Извинявам се, ама просто вече толкова много напрежение и работа. Да, Валю Манджуков, за него говорим. Радваме се, нека Господ да ни дава здраве, всички да участваме в това хоби, което имаме и да имаме повече събития. Благодаря ти много. Не само събития, а да го направим наистина всички да знаят, че това е история на колела и тези исторически превозни средства. Бъдеще може да бъде като в Германия за по 2-3 дни. И едно обращение към всички. Тези исторически автомобили, които ще ги видите в този канал, те са останали в това състояние, защото те са карани безопасно. Карайте безопасно. Точно така, благодаря ти. Мога ли да ви запозная с Драгомир. човека? Гуши Карс, Иво 7-4. Гушликов, един от доста сериозните руски фенове. Нека представи неговия автомобил Това е и неговото хоби. Москвич 408 С телефон. с телефон върви. 74-та година производство. Москвич е 74-та година производство. Мой набор. Октомври месец и той. Скорпионче. Да, мой набор е Москвич. Браво, Така. съвпадение, страшно. Имаме една Жигула 79 набор. Една Лада 85 набор и един Москвич 84 набор. В движение са Движение и един Трабант 79 набор. Вече имам Трабант. Може ли да снимаш цялото му хоби? Да. Старият телефонен указател от едно време. Да. Ето. Апарат, с който са говорили нашите 60-те години. роднини. Да. Ето там награди има. Награди, Златно кормило. абсолютно всичко. Образцов шофьор по културата на транспорта. С две думи да разбираме, това е едно твое хоби. Да. Пожелаваме приятен ден. Успех на всички. Да, Бате Краси и неговата брилянтна 2107. Ела да я заснемеш отблизо. Бате Краси, някаква история за тази кола, някаква история за твоите хоби. Знаем, че имаш доста съветски автомобили предимно. Събрал съм най-знаменитите. Имам Москва 403, ГАЗ 21, ГАЗ 24, ВАЗ 2106, ВАЗ 2107, ЛАЗ Хантър, Лада Нива. Не може да ги изброим, няма да не стигне предаването. Да, това са символни автомобили. Това не е... Нещо да кажеш за тази Лада? Тази Лада ми е последната придобивка. Тя е от град Русе, я взех. Милчо е бившия собственик. Просто ми е продаде, Да, познаваме се. Да, за да мога да я запазя и той е да голям я експлоатирам. Да, и той е голям фен. И ето е тази красавица тук, която бърка в очите на либералите. С червеното знаме. Но това са нашите спомени. Те не Това може са да нашите избягаме. спомени и моите детски мечти. В момента се намираме пред... Вижте къде. Ние не може да го отречеме това, но не може да бъде отречено и това. Точно така. Да. Това е част от нашата история. Нашата Приятен история. ден, Бате Краси. Приятна Бъди жив и разпорка здрав. на вас. Успех. Ето още брилянтни лади, доста сериозно запазени. Давай, бе.
Здравейте! Ето го и бата Киро. Един от големите ретро-ентусиасти в държавата. Неговата прекрасна съпруга, как я знаеш? Как сме бата Киро? Представиш програмата на нашия канал. Представи го. Той заслужава да бъде представен. Особено такава личност, като приятел, разбира от опа. Да. С екстри да разбираме за онези години на производството, който се е конкурирал доста сериозно с BMW и с Mercedes. Като състояние, като екстри, като възможности на пътя. И е способен в днешните дни. Тя имала ли на американския пазар? Да. Виж, Георг, а как се поддържа едно такова нещо? Имало ли е огромна нужда да се прави? Обясни на аудиторията и че доста не е болестно, е едно голямо хоби. За мен е удоволствие да се направи. Без шивашки капитешки, това да мога да се прави. Луко е човек, трябва да се дробки, клапа и си това става. Разполагаше с други автомобили. В следващото наше предаване, на следващ парад, ще се видим с друг автомобил, защото това е с обща тръпка и него ще го представиш. Жив и здрав. Бате Киро е много голям. Само който не го познава, не знае колко е голям. С нея ще се снимаме за YouTube. Да, обаче тук Здрасти, приятели. много силна музика. 78 година, CJ7, за специално окачване, дискови спирачки, специални амортисьори, специални
заведението? Господин Валю Манджуков, здравейте, Валю. Искам да представиш тази хубава ланчия, която притежаваш. Една от многото. И аз съм болен леко по италианските автомобили, но това е отделна тема. Това е хубава вода. Това е ланчия Бета Люмекс от Греси. 1973 година. 2036 Перфектно запазена. Бате Валю е един от сериозните реставратори в страната по принцип. Той е един от хората, които може би единствения, който аз познавам, се занимава, има перфектно реставрирани Рено Алпин до брилянтно техническо състояние, които от време на време ги показва на такива събития. Разкажи нещо за твоята колекция, разкажи нещо за твоята работа. Знаем, че имаш и друг бизнес, но все пак извинявай, че ще прекъснем, знам, че се занимаваш с ретро автомобили. Това е една тръпка. Възстановяваме и ретро автомобили. Рено Алпин с Качо и Бог да го просто си начинахме да възстановяваме, да произвеждаме петък. Да. Тези автомобили. Може да изгодим цял автомобил, без никакъв проблем. И тя става до брилянтно състояние. Аз съм виждал специално, да. Аз съм от хората, където обича оригинала на 100%, при те просто забележка не може да се види. Тя даже може би е по-добра от оригинала, като покритие боя и изпипване на детайлите. Да. И добре, благодаря ти за отделеното време, бъди жив и здрав. Някой ден може да се видим в нашия бъдещ подкаст и ако разрешиш, може да снимаме в твоята работилница. И да се заповядай. Благодаря. Здравейте, стари мотоциклисти. Кажем на един от доверените, здрасти, как сте? Да благодаря на Бога. Да благодаря на Бога. Снимате в момента за YouTube. Така ли? Точно така, радвам се, че те видях. Да се виждаме поне още 50 години. А после ще видим. Задно лево колело караха за да скича отзад.
Бате Ицо действително ми е бате. Израснали сме от деца заедно. Бате Ицо живее в Германия от над 30 години. И се върна в момента в България да си прибере личната негова Мазда, която е купувал чисто ново, за да си я карат в Германия. Разкажете ме твоята история, историята на автомобила. Колко години е седяла в България? Колата си е 31 години в семейството, купена от дядо ми, бащата на жена ми. После е била моя, после беше на баща ми тук в София и сега сина ми я купува и заминава за Германия, защото това са едни от най-интересните коли в момента в Германия между младите хора. Да. С един цвят, който е уникален за този модел и за тази марка. Ето как един автомобил може да се съхрани и в Германия, и в България. В принцип. Иначе, любов към старите автомобили? Много. Има. Много ретро паради в Германия, много ретро състезания, на които не е лошо да участвате и вие и да си направите и тук едно такова ретро състезание, както предложих на Полин. Лично ваше. Точно така. Благодаря ти, бате Ицо, бъди жив и здрав и много попътни километри. Последни часове в България. С няколко часа напуска държавата. Това е Young Timer. Както каза председател. Дани, здравей! Как се чувстваш на българска земя? Много добре. Супер е тук. Говориш български идеално. Дани е син на бате Ицо. Роден в Германия и говори перфектно български и разбира български. Това е новия собственик на Маздата, която ще се я кара в Германия. Кажи нещо за зададения автомобил, увлечението на младите момчета в Германия. Стари автомобили, по принцип. Старите много ги карат сега, защото много лесно са да ги тюнваш. Много преведи го на български. Че тюнинг ги правят. Да. Ги правят колите, най-много Маздата или Хоната ги правят. Да, но предполагам, че има в Германия доста любители на Mercedes, на BMW, на Opel, на Volkswagen, дори и на руски автомобили. Руски по-малко са даже, но немските са много, всички много ги получават. Точно така, браво. Да се кара със здраве, Дани, бъди жив и здрав и булка да качиш. Нова обиколка покрай нашите любими модели. Това да снимаш. Здравей! Как сме? Добре. Кажи няколко думи за тази хубава ладичка. Това е един от младите фенове на марката. Кажи няколко думи. Не съм много млад. Кажи няколко думи. 76-та година произведена, възстановена е както, така да кажем, по стандартите на 70-те части. На колко хиляди километра? На 75. Да, от колко време е твоя собственост? Каква е историята на колата? От година и нещо. Моя собственост първоначално е била купена от машинист от БДЖ, който много си е пазил. Браво, тя чака на много човек. години.
дълго време е изкарвал само по празници години наред. Малко преди да почине я дава на... Руските чистачки стоят още. Извинявай, само това да покажа. Да, слушаме твоята легенда за автомобила. Племенника си, който вече нямаше къде да я държи, остана без гараж. А в София ли е била колата? Не. А от кой край на държавата? От Ямбол. От Ямбол. Право, перфектно съхранена, попаднала в добри ръце, момче, който си я харесва и си я обича колата. Да, направена така, че... Радвам се да има ентусиасти като теб и мен. Тук е пълно, с всякакви видове марки и модели. Благодаря ти. Лек ден, ще се видим на следващото изложение. Ето тук е още един автомобил, който е доста добре възстановен. Тъмно син цвят, със светъл интериор. Здравей! Здравей! Ето една много хубава Лада 05. И трябва да не искам, трябва много да заведе. Той под 500 доста запазена Лада в интерес на истината. Собственикът си е сложил алуминиеви джанти на автомобила. Надолу да видя годината на производството. Аз ще пробвам надолу, ние ще стоим компания. Така според моите познания, това е 90-та година производство на автомобил, 1.3 с ремък. Не знам, така постоянно някакви звъни. Не е възстановяван. Погледаме, това е оригиналното състояние на автомобила. Аз ще идам тази седмица при Васето да ми прави джантите. Доста запазен. Браво на собственика. Собственика е маняк. Да. Ела тук да го снимаме. Важно е да има тук. Разкажеш някаква легенда за автомобила. До сега обяснявах, аз си казах на свое мнение, когато е 90-та година за мен производство. 1.3 мотор. 1.3 ремъчки. Да, това се знае на какви километри е. 85 000. Каква е нейната легенда на колата? Легенда се притежаваме 3 години. Племенник на починал човек. Дили обърна на камерата. Колата е била в Златоград през целия си предишен неен живот. В момента е в София и се радва на новия собственик. Да дерзай, че се видим отново. Здраве. Здравей за трети път. Сега сме за телевизията. Да. Това сега е ремейк. Точно. Дубъл. Ти ги разбираш по-добре нещата, защото той се занимава с кино. Тя ме познава госпожата. Писала ми е фактури. Какво говори? Май там. Вие на ме предадохте. Няма да те предам никога. Предател Предател никога не съм бил. Защото си пич. Щом си казваш, щом си признаваш, съгласен съм. Калафат се видяхме на панира. Точно така. 16-та година снимахме един филм във Видин. Ти не си очаквал да ме видиш. Направо паднах. Аз съм навсякъде. Агент Телес. Чува ли хубаво руско съкровище, там си. Бате Орлина, с коя кола си? Можеш ли да я представиш? Предполагам с тази. Не съм с тази, е моя приятел и колега. Да кажа някои думи, ако... Той да каже. Аз съм с Крайслер. Ти си просто тук на сянка дошъл. Ти ме видя с Крайслер, но да ме мина по там. Един с номер 29. Точно така. Точно така. Нещо да кажеш за този брилянт. Валю, имаш думата. Колко цилиндъра, на колко... Колата в момента, двигателя и скоростните кутия са 46 000. Само извиняй, не те представих. Казвам се Валентин Бояджиев, един от основателите на Рекорд. Точно така, да. В момента, извинявам се за
Прекъсването е най-старият член на Българския автомобилен клуб Ретро, който присъства тук. Той е един от основателите от 89-та година. Браво, да ни С него се познавам от 40 няколко години. Аз се познавах и с баба Лалио, Бог да го прости. Да, и той беше от първите. А да кажем Орлин. Орлин преди 2 седмици направи ретро-парад в град Елин Пелин. Валио беше там. От негово ръководство. Аз също бях там. Ти си бил и не си се представил, не те е срам. Не мога да преодолея природната си скромност. Валио, не така бе, брат, не така бе, брат. Прекъснаха го човек, да кажа някоя друга дума. Какво да ви кажа? Колата я докарах на база тогава, не можеше да се бачка по Преди 89-та година говорим. От тогава е в България автомобила. Подчертаваме. 89-та година я докарах като купе на базата на един друг стар Ягуар, който има, той го знае, фантастичен Ягуар, който... С две думи, правителството тогавашното е разрешавало да се внесе купе на... Или двигател. Но на съществуващ автомобил в масивите на КАТ. Да, и то точно така. Да, да го подчертаваме това, защото младата аудитория много от нещата не ги знае. Мислят, така се внасят коли много лесно. Забравили се, когато имаше митници, когато имаше репресии, какво ли не. Какво правеха в Димитровград в някой сервиз, докарат кола от запада, свалят мотора отделно, влиза отделно купето. И след това купират и регистрират. Да, но младите не го знаят. Не го знаят, ето това го казвам. Орлина е в бъдещи наши подкастове. Ние канал имаме вече от 12 години, може би, в YouTube. Но не сме го развили до такава степен да има разговори с хора, които могат да дадат точната насока за дадена марка автомобил, за дадената епоха, за даденото време, което мисля, че е интересно на хората. Много интересно. Не да гледаме само реклами по телевизията. Да, това е история, със всяка една кола си има история. А на коя държава е била тази? От Германия. Германия беше на един доктор, който чупи скоростите, те свалят мотори и скоростите. Той тръгва да търси, тогава Западна Германия и там не е имало толкова част. Значи аз съм виждал Ягуар с Мерцедес, мотор в Западна Германия. Да. Така че... А те мислят, че като кажат от Германия, знаят, че всичко е цветя и роза. И там имаше проблеми. Но, да си продължа мисълта. Да, намираме тази кола съвсем случайно в една автоморля под един орех. Без мотори, без скорост. Намираме собственика, изрови моргиджите, документите, телефона, обаждаме му се. Докторе, добър ден. Тук е един човек от България, който иска да купи Ягуар. Какъв Ягуар бе? Аз нямам Ягуар, аз карам. Ами той почва да обяснява. При 5-6 години ми го докарахте за ремонт и повече да се... Добре, подарявам ми. Не може да му подарите. Как аз тук толкова време я държа, викам, добре, сега ще се разберем. Доктор, давам си документите и купето и да се заминава. Така. Качваме го на един камион и си го докарвам в България. В България тогава мотофоя беха се вързали с пясъка и Ягуар. И някакъв голям богаташ. Да подчертаваме, че мотофоя са първите на българския пазар вносители на тъй наречените западни автомобили. Не мототехника и Корекон. Да. Внасяше, имаха пратки, внасяше Пежа, внасяше Рено, Опел, аз съм работил там. Аз също. Време. Все пак съм минал. Но в края на соца мотофоя, действително първите Форд планира да изкарат 88 Борис Маляков стана директор, той беше генерален на мототехника и мотофоя. Joint Venture, мототехника и Хайнц Фое. Това е с две думи, говорим за тъй нареченото вече време на перестройката. След 86-та година, когато въвеждат първите частната практика. Указ 56. Точно така. Частни таксита, фризерски салони, кафенета, ресторанти и такива неща. Но в малки мащаби. Не покупка на заводи и цяли компании, както в момента са продадени. Прекъснахме човека, внесъл го е, поддържа го в този брилянтен вид. Ще се радваме. Нека да каже още, тя историята е интересна. Ще я разкаже в бъдещ подкаст. Може и заедно да дойдете.
ще се видиме, ще си разговаряме по една чашка кафе, минерална вода, чешмяна, както решиме и така. Много ти благодаря за перфектната информация, да си жив и здрав. Се виждаме още дълги години. Не. Това не са наши. До 130, какво ще правим? Защо да не си американци? Само американците ли живеят до 130? Не го вярвам това. Не го вярвам. Марио, много хубава инициатива с тези истории, които ги знаем и ние, защото младежите си изкривена психика и промиват мозъчета по безобразен начин. Точно така. На тази тема може да говорим много. Историята ние знаем, докато сме живи да разказваме и не го правят тези в нашия личен канал с някаква цел финансова или комерциална и прочее. Не, просто дойде ерата, в която много хора вече са пред компютъра и пред телефона и това може да им е интересно. Това е чисто познавателно, което правите ви. Точно така. Използвам мащаба на мероприятието. Чудесно. За да може да каже всеки по няколко думи, но ще се видим в бъдещи подкастове, ще седнем и така. Се зарадваме на Бате Орлин, бъди жив и здрав още дълги години. Българин с американски менталитет, с курата. Вижте го само! Чао, до нови срещи! Чао, всичко добро! Здравей, Марио! Добър ден! Добър ден! Ти си един от хората, където с доктор Зизи разбирате най-много от тази немска фирма. Трабант, Варбур, двутактови автомобили. Разкажи нещо за този Трабант брилянтен. Аз също имам Трабант при мен, който е бил негов. И казвам, че разбира на не 100-1000% от Трабант. Трабанта сме го закупили с сина ми. А това е неговото момче. Да, декември месец от един мой много стар приятел, човека почина и го реставрирахме 6-7 месеца, като реставриран изцяло двигател. Бих казал до брилянтен вид, погледи, той е със старото табло. Аз мога и да греша, защото не съм 100% компетентен при трабантите. Да, всичко му от 600, задна броня, предна броня, решетка, тазове, салона даже стария, кафевия ми е черния. Лъчко, разкажи нещо за твоето хоби по принцип. И с какво се занимаваш по принцип? По принцип с трабанти, реставрирам трабанти. Работиш ли тази работа като работа или това ти е хоби? Хоби ми е. Браво! С колко такива машини разполагаш, защото аз съм виждал доста при теб? Да, реставрирани напълно, имам 3 в движение и много за резервни части, така да се каже. И при него няма проблем, където да има ретро-събор, така да се каже. Всички точки на страната, всичките автомобили само в състояние топ могат да стигнат до всички всяка една точка на планетата. Да, които се движат на ход, не са на платформа само за показване, те са и за возене, да се движат по пътищата и да се радват хората. Благодаря ти, Лъче, дързай, бъди жив и здрав и следващия път всякой друг да видим, да покажеш. Да ви представя един доктор, но той не е доктор, той е професор в темата двутактови автомобили. Нека да се представи сам. Това е доктор Зизи. Представете се на нашия канал. От 20 и повече години ме кръси един колега, докторе, и 20 и колко години вече си го нося това име и са малко хората, които ме познават с истинското ми име. Цветан Найденов се казвам. От 70-та година започнах да се занимавам с двутактови автомобили покрай баща ми и преди няколко години излязох извън контрол, когато направих един бас с моя бив шеф и направих една лимузина Трабант. Да, и аз съм я виждал лично. Която според информацията, която съм добил от интернет, е единствена в света, колкото и така да изглежда, нали, самохвално. В Словакия има подобна, но тя е типично трабанска. Тук
като моите, с кожен салон, с минибар, с телевизор. Въобще е лимузина. Това е автомобил, който беше и неговия автомобил беше в едно предаване с известният вече починал артист Тошко Колев. Как ще ги стигнем американците, който съм го виждал на живо? Ще ни представиш ли, докторе, и другия автомобил да го видим? Много интересен, много атрактивен. Две приказки за тази, отиваме и на другата. Да. Това е Ева, при мен всичките коли имат имена. Това е Ева, която виждате преди 10 години, беше в Германия. Маршрута е написан на самоход, да подчертая, а не на платформа, както много коли. 4800 км, този не е верен. С трабант. Ето с този трабант. Малко хора ще повярват. Който иска да ми вярва, имам... Не, аз вярвам. Вярвам, защото знам твоите способности. Но младежите специално за тях, това е нещо... Това си тихен проблем. Ето го автомобила, във вида, в който е... Красива, виж какви хубави, красиви мигли. А може ли да представяме госпожата, да се представи? Да, по-скоро тя трябва да си говори вече за нейната кола. Това е истината на Ева. Да. Може ли да я представи нейната красива количка? Тя как се казва? Това е пеперудената фея и тя лети по пътищата. Тя също ходи до Германия преди 2 години. Браво, аз съм я виждал на доста ретро събития тази кола. Да поръсиш камерата за вълшебството. Хайде да видим, има и вълшебство. Специално. Това е фея. Тя прави вълшебства. Така че сега ще ви наръсим. Благодаря. Да ви се случват само хубави неща. И на вас също да се виждаме много години. Много благодаря и на вас да ви се връща. А ще се представите ли вие? Вашето лично име? Аз съм Ина Николова. Да. Автомобилът е направен за мое собствено удоволствие. Да се превърна в някаква атракция неочаквано за цяла България, цяла Европа. Да. Точно така. Европа обиколихме много държави. На ход, на самоход. Аз от 2019 съм изкарал гараж. Тошко Колев. Седиш на сяда. Точно така, Тошко Колев и още едно момченце. Трябва да караме това и Когато направи по България по границите и... Аз не съм като тебе, ще изтекна. Атрактивно, постоянно се засича във Фейсбук от цялата страна. Не трябват тол камери за тази кола, защото тя постоянно излиза къде. За нея тол камери не са нужни. Не превишава скоростта, кара се по правилник, но се знае къде е всички точки на страната. Да вляза отново в кадър, 21 година, април месец, или март беше, излезе от бокса. Ти си купи книги за едно вече. Август месец. Друже. Човек, който за първи път се качва на трабант. За първи път. Тръгна обиколка на България по възможно най-периферните пътища, които съществуваха и не съществуваха. И най-интересното беше по време на пътуването имаше, в Фейсбук се коментираше и непрекъснато някой даваше съвети. На следващото село отби се в ляво на 2 км има еди какво си. На другото еди какво си. В началото маршрута, който беше направен, трябваше да бъде 1885 км, ако не ме лъжа паметта. Прибра се с 4500 ли бяха? Това се нарича любов от пръв поглед. Човек, който за първи път се качи на трабант, слуша дълги години. И когато се движеше в Родопите, хората казват, не тръгвай натам, няма път. Тя отиваше по някакви кожи пътеки, за да се убеди, че няма път. Си говорим, Цецо, знаеш ли колко хора не могат да го управляват това? Този автомобил. Значи, когато го имаш автомобила, просто не могат да го управляват. Самото управление. Ти трябва тази кола да я чувстваш като двигател, смяна на обороти. Това се мъчи да обясна. Много млади хора виждам, които се интересуват от такива автомобили. Айде, да ще ви дам шанс. До 95 смятам да съм младеж, после съм тинейджър. Второто по време и продължението ще играем до 90. Само да подчертаем, че колата получи и награда.
която според мен е задължително тази кола да получава винаги награди. И редкото изпълнение е хром на емблемата. Водача и бампер трябва да се следва. Точно така, точно така. И най-важното нещо, човек трябва да си харесва, по никакви красиви мигли. Човек трябва да си харесва колата. Много се радвам за отделеното време. Бъдете живи и здрави, ще се видим на следващото събитие. Всичко хубаво и сега сте професор, на следващото събитие вече доцент. Значи колегите, и по-специално Илян Кончев, постоянно се заяжда на тази тема. И крайно време е вече да не си доктор. На мен не ми стига. Не. Свикнал съм се с мен професор, но на следващото събитие, предполагам септември месец, вече после ще трябва и академик, то ще трябва то е задължително. Не, дисертацията ти си е написал предварително, си говорим на тя. С този трабант лимузина, тя е написана отдавна. Просто ще трябва да се покаже да прочитат хората дисертацията. В технотеста, когато ходих за регистрация, трябва, те не знаят какво да искат. Първото, което казват, трябва да си демонтираш предна дясна седалка. Викам това само, така да ми го обясните някакси, защото съм прекалено тъп и не мога да го разбера. Ако колата е с 4 седалки, технически погледнато ще може да се качи човек и да седне. Мига, в който те премериха какво е теглото, собственото тегло. Но с предполагаемите 4 човека, аз съм щял да надвиша заводски допустимото тегло. Викам само да ми обясните къде е заводската кола. Това, че има капак от Трабант и стъкла от Трабант, не значи, че е заводска. Това е тема, която искам да наблегна в следващия разговори с теб в нашия личен подкаст, който да ги обясним на хората, защото много от тези законовите разпоредби са писани в 60-70-те години. В момента доста е затруднена регистрацията и на стари автомобили. Безумие, ако не си плати човек гражданската, колата да се спре от движение. Просто ще трябва пари. Мисля, че не е толкова за парите, колкото е за самата глупост. Само да обърнеш камерата. Виж какво имаше на времето. Това сега го видях. Златното кормило. Това трябваше да нямаш никакви нарушения. Просто да си човек, който действително разбира от нещата. Още един път ви благодаря. Останете си със здраве. Ще се видим отново. Всичко добро и благодаря за това, как се наричаше. Това е златния прашец, вълшебния много прашец. Благодаря. Много държа и оператора да наръся. Благодаря. Камерата да снима само това. Благодаря. И камерата. Много благодаря да сте ми живи и здрави. Благодаря много, бъдете живи и здрави. 50 години да се срещаме с доцент. Началника, колкото каже толкова. Всичко хубаво, благодаря много. Чао. Честито, Марио. Браво, колата е уникална.